това е Митко, Qualification 3, си по Throwdown, е рецемент. Ей, вземи това. 20 кило бар. 20 кило. 20 кило. This is the box. Девет минутки, Николай Чо. Кази, кога си готов? Готов си? Две, едно, давай! Едно! Две, три, четири, петка, петка, как си готов? Пет, едно, две, три, четири, пет, шест, седем, край. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, край. Не, Франко. Едно, две, три, 4 5 1 2 3 4 5 6 Край. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Край. Две минути си от тук, Николай. Две минути. Са минали. Две и двайси вече. Айде, ти си. Едно. Две. Три. Четири. Две и песе. Пет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Край. Три и двайсет. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Край. 3:45. Започва четвърти рунд, Николай. Девет. Четири минути минаха. Остават още пет. Айде, давай!
Едно. Две. Три. Четири. Едно, две, три, четири, пет, шест, край. 5 минути и 10 секунди минаха. Едно, две, три, четири. 5 6 7 8 последен. Край. Почваш 5-ти рунд, Николай. Ники. 5:45 в момента времето. Айде, още 2 рунда може да завъртиш, айде. Давай. Шест минути, остават и три минути. Давай. Едно. Две. Три. Четири. Айде, 6:30, айде! Айде, можеш! Може да мислиш, давай! Айде, един! Един значи 7 клека, айде бе! Готов си с това, 7 клека! Едно! Две! Три! Четири! 5 6 край. Николай, чай, айде бързо, айде, имаш минута и 40 имаш, айде, но 2 3 4 5 6 7 8. Айде, Лошин. Край, минута и 20. Ники, айде, минута и 20, брат. Айде, фащи, един по един ги присначва, ако трябва. Айде. Минута и 10 остават. Всяко повторение ти е важно, айде. Една минута. Едно. Давай, фащай бързо. Две. Три секунди. Три. Давай. Четири. Айде, 15 секунди. Айде. 5. 10 секунди. Едно. Как и докато не ти кажа? 2. 3. Айде, още не можеш. 4. Край.